I'm protecting my feet. You are protected. Seriously. But if we believe, we are protected. I do believe. If we believe, we are protected by faith. We are protected by faith, not by fear. Fear doesn't protect. Faith protects. So we are protected by faith. What we have to do to fear? The Bible says, obey God. Да се защитим от страх. Библията казва, покорявайте се на Бога. Obey God. Покорявай се на Бога. This means obey the word of God. Това означава, покорявай се на Божието Слово. And to resist the devil. И се противи на дявола. This means resist the fear. Това означава се противим на страха. And the devil, the fear will flee from us. И дявола и страха ще бяга от нас. I learned something these days. Аз научих нещо тия дни. That every one of us has free will. Че всеки от нас има свободна воля. And this free will is so powerful. И тази свободна воля е толкова силна. That God honors our free will. Че Господ зачита това. Той се съобразява с нашата свободна воля. The devil honors our free will. Дявола зачита нашата свободна воля. And the angels honor our free will. И ангелите и те се съобразяват с нашата свободна воля. So if the demons want to attack us, така че когато демоните искат да ни атакуват или ако искат да ни атакуват, if they come against our will, когато те дойдат против нашата воля, there are angels in front. Има ангели отпред пред нас. And they have to fight very hard. И те демоните трябва да се бият с ангелите. And most probably they are going to lose. И най-вероятно те ще загубят демоните. That's why they have another plan. Затова те имат друг план, демоните. They want to deceive us. Те искат да ни измамят. And that our will surrender to their will. Така че ние да предадем нашата воля или нашата воля да се съгласи с тяхната воля. And when it is done, there are no angels. И когато това стане, няма, когато ние предадем волята си на демоните, ангелите не могат да ни защитават. Because the angels honor our will. Защото ангелите се съобразяват и действат според нашата воля. One example. Един пример. Brother, I think that the Lord wants to teach me something through this sickness. Брат, аз мисля, че Господ иска да ми научи някакъв урок чрез тая болест. Пример. It will be done. И така и ще стане. You will learn lessons. Ти ще научиш уроки, уроци through the sickness. Чрез болестта. If you believe this. Ако вярваш това. And the angels are not going to heal you. И ангелите няма не могат да те изцелят. And God will not heal you. И Господ няма да те изцели. Because you believe. Защото ти вярваш. And this gives right to the demons. И такова мислене дава право на демоните to attack you with sickness, да те атакуват с болести and you are not protected. И ти не си защитен. Because, not because of the truth, не поради истината, but because of deception. А поради заблуждение, заблуда. Да, измамата. The greatest weapon of the devil is deception. Най-голямото оръжие на дявола е заблудата. If the devil can deceive you, he can overcome you. Или измамата. Ако той може да те измами и да те заблуди, той може да те победи. That's why the Bible says, if you know the truth. Затова Библията казва, ако знаете истината, then the truth that you know, тогава да истината, която вие знаете, shall set you free. Ще ви освободи. In the area you know. В областта, за която знаете или вярвате. But if you don't know the truth, но ако не знаете истината, you cannot be free. Не може да бъдете свободни. In the area that you are deceived. В областта, в която сте били заблудени, измамени. So the problem is not with the truth. Така че проблема не е с истината. The problem is with the understanding of the truth. Проблема е в разбирането на истината. That's why the devil wants you blind.
Затова дявола иска да ви да сте слепи. Even when somebody preaches the word, дори когато някой проповядва словото, if you do not hear spirit of revelation, ако не чувате духът на откровението, you will continue to be blind. Вие ще продължите да бъдете слепи. And that's why we need so much the Holy Spirit beside us. Затова ние имаме нужда толкова много от Святия Дух да бъде до нас. To reveal us truth. Да ни открие истината. Today you can understand one verse. Днеска може да разберете едно слово, един стих. But if you receive revelation from the Holy Spirit, но ако получите откровение от Святия Дух, then this verse becomes food for you. Тогава този стих, единичен стих, става храна за вас. Food for your spirit. Храна за вашия дух. And weapon и оръжие. For your life. Оръжие за вас, за вашия живот. We overcome the devil. Ние побеждаваме дявола by the weapon of the word of God. Чрез оръжието на Божието слово. But the word is rema. Но словото, когато е рема, this means revelational knowledge. Това означава знание, получено чрез откровение от Бога. If you today understood something more about God, ако днеска вие сте разбрали нещо повече за Бога, just a little bit, малко повече днеска сте разбрали още, and from God, и от Бога, you will overcome the devil. И го приемете, вие ще победите дявола. And you already overcame the devil this evening. И вие вече сте победили дявола тази вечер. But why you receive revelation? Но защо получаваме откровение? You see, I didn't start with teaching. Както видяхте, аз не започнах с поучение тази вечер. Why? Защо? Because I didn't want to give you knowledge. Защото аз искам да ви дам знание. I wanted to give you power and revelation. Исках да ви Господ да ви даде чрез мене сила и откровение. Internet is full of knowledge. Интернет е пълен с поучение, знание. But we need revelation and power from above. Но ние имаме нужда от откровение и сила отгоре. Because the kingdom of God is not in words. Защото Божието царство не е в думи. Not in logos. Не в логос. But in dunamis. Но в сила. In power. В сила, която се премежда. And this is what is lacking today. И това е, което липсва на църквата днес. We have so much of the kingdom. Имаме толкова от царството, as much of God and his power we have. Колкото ние имаме от Бога и неговата сила. Christians are not supposed to be weak. Християните не се предполага от тях да бъдат слаби. Christians have to be strong. Ние трябва да бъдем християните трябва да бъдем силни. Apostle Paul said. Апостол Павел казва: be strong in the Lord. Бъдете силни в Господа. And in the power of his might. И в силата на неговата мощ. Strong, power, сила, might, сила, in one verse. Мощ в един стих. Three different words. Три различни думи. Strong, power, might. Силни, здрави, сила и мощ. But what we say today? Но какво казваме днес? Be weak. It is not. It is good. Това е добро. It is nice. Това е хубаво. And the devil has weakened the church. Дявола слага от църква. But I tell you that we have to stand up against the enemy. Но аз ви казвам, че ние трябва да се съпротивим на дявола. And he's going to come out. And tell him. Out. We don't want you anymore. We don't want you anymore. And we are not going to accept your lies anymore. We don't want, and we are not going to accept any lies anymore. Аз просто проповядвам. So we have to tell with our hearts. Така че ние трябва да говорим чрез нашите сърца. And to take the decision. И да вземе решение. To be 100% with God. Да бъдем 100% с Бога. 100% with God. Да обичаме Бога 100%. And 100% to hate the devil. И да мразиме дявола на 100%. And to hate sin.
Да мразиме греха. And to hate sickness. Да мразиме болестта. And to hate the life, the lie, the lies. Да мразиме лъжите. In Jesus' name. В името на Исус. So be strong in the Lord. You can turn to your neighbor and say, "Be strong in the Lord." But he still does. Be strong in the Lord. But he still does. In the power of His might, in the name of Jesus. So as we pray to God, because as we pray to God, and today I showed you a way to pray. Јас ви показах начин по кој да се молите. Now when we pray such prayer in Bulgaria, сега когато се молим подобни молитви в България, it is like an army. Се получава като армия. 500 people pray in one accord. 500 човека се молят в един акорд. It becomes powerful and the power of the devil is broken. Получава много страшна сила и силата на дявола е разрушена. But the people, they already understand. Но хората разбират, that we cannot only pray with very nice prayers. Не може просто се молим с много хубави такива молитви. But we have to start praying with rough prayers. Но трябва да се молиме с силни, здрави молитви. With prayers of authority. С молитви на власт. And we have to take power over the enemy. Трябва да вземе власт върху врага. And command him to go where he belongs. И да му заповядаме да отиде там, където му е мястото. Because he will not go where he belongs. Защото той няма да отиде там, където му е мястото. Unless we command him in Jesus' name. Освен ако ние му заповядаме в името на Исус. And we have to keep him. So we have to do it. Така че ние трябва да правим това нещо. And what we are taught about? А какво сме били учени? Wait God to do it. Чакайте Господ да го направи. And God is waiting for us. А пък Господ Бог чака. So we are in a situation where God waits for us and we are waiting for God. Да, ние сме в ситуация, че ние чакаме от Бога, а Бог чака. Long waiting. И се получава много дълго чакане. And the people die. Хората умират. And there is no breakthrough. И няма пробив, няма победа. But if there are people who decide. Ако има хора, които решат to become warriors, да станат войни of Christ, на Христос, then we can overcome. Ние тогава можем да победим. With the cross of Jesus. С кръста на Исус. As the Bible says, както казва Библията, they overcome the accuser. Те победиха обвинителя by the blood of the lamb. Чрез кръвта на агнето, and by the word of their testimony. И чрез думата на тяхните свидетелства. So who overcame the devil? Така че кой побеждава дявола? Jesus already did. Исус вече го победил. But he is waiting for us to overcome the devil too. Но той чака ние също да вземем нашата част от тая победа, да победим дявола. With the cross of Jesus. С кръста на Исус. And with the word of God. И словото на Бога. As a weapon. Като оръжие. To overcome the devil. Да победим дявола. In our families. Наши семейства. Our ministries. Нашите служения. Our businesses. Нашите бизнеси. And our countries. Нашите страни, нашите държави. Yeah. Да. Thank you, Jesus. Благодарим ти, Исус. Още едно нещо. I told you about the importance of the will of man. Аз ви казах за важността на човешката воля. There are three wills. Има три вида воля. The will of God. Волята на Бога. The will of the devil. Волята на дявола. And the will of man. И волята на човека. Now the will of man. Волята на човека. Can agree with the will of the devil. Може да съгласи с волята на дявола. Or the will of God. Или да се съгласи с волята на Бога. На български съизволяване. So, the question is, with whom are you going to agree? Въпросът е с кого ще се съгласиш? We have free choice of will. Имаме, нашата воля има свободен избор. There are two choices. Има два избора на практика. If you believe
and exercise the word of God, ако ти вярваш и вършиш волята на Бога, you subject your faith under the will of God. Ти фактически привеждаш твоята вяра под волята на Бога или твоята воля под волята на Бога. If you agree with deception, ако ти се съгласиш с измамата или or with sin, или с греха, you subject your will under the will of the devil. Ти фактически покоряваш своята воля под волята на дявола. There is no problem to call yourself Christian. Няма проблем в такова състояние да се наричаш християн. Има много християни като това. But there is no victory. Но няма победа, те нямат победа. There is no life. Няма живот. There is no power. Няма сила. Because the devil is over them. Защото дявола е върху тях. Над тях. Adam received the authority over all the earth from God. Адам получи от Бога власт на цялото творение. But he gave the authority to the snake. Адам, the serpent. Даде тази власт, той я предаде. He surrendered his authority. Той се покори, той предаде тази власт на дявола. So the people were asking, why does God allow this to happen into my life? И хората се задават въпроса, защо Господ позволява това да ми се случва в моя живот. But the Bible says no curse comes without a cause. Но Библията казва, никое проклятие не идва без причина. You may know the cause of the curse, you may not know it. Вие може да знаете коя е причина за проклятието, а може и да не знаете. But there is a cause. Но винаги има причина. And the problem is not with God. И проблема не е в Бога, не е с Бога. God said to the people of Israel. Господ каза на хората на Израел. I give you choice. Давам ви избор. Life and death. Смърт и живот. Blessing and cursing. Благословение и проклетие. You choose. Ти изберете. And they chose. И те избраха. Curse and death. Проклетие и смърт. Most of them. Повечето от тях. And they are the people of God. Но имаше хора и те бяха Божия народ. And today is not very different. И днеска не е много по-различно. So if we allow the devil to operate in our houses, it is not God's mistake. Така че ако ние позволяваме на дявола да действа в нашите домове, това не е Божия грешка. Why did you go to witch doctor? Защо, например, защо отиде на гледачка или... Oh, brother, it was my mistake. О, аз, брате, това беше грешка. I know that it is mistake. Аз знам, че това е грешка. But this mistake gave right to the devil to attack your family. Но тази грешка е дала право на дявола или отворила врата на дявола да атакува твоето семейство. It is not God. Това не е Бог, това не е Бога. You or your ancestors went there to the devil. Ти или твоите предшественици са. So God is not guilty for that. Са дали тази власт на дявола, са отворили врата на дявола. Господ не е виновен за това, което се случва. It is our fault. Това е наша грешка, наша вина. And when we start to speak about renouncing curses, и когато започнем да говорим за отхвърляне на проклетии, and breaking yokes, и разчупване на робство, and casting out demons, и изхвърляне, отхвърляне на демони, then the people say, oh brother, why do you speak about these things? Хората казват, о, брате, защо сега говори за тия неща? Everything has to be nice in the church. Всичко трябва да бъде хубаво в църквата. Flowers. Цветя. Joy. Радост. Everything, but the people are bound. Но хората са вързани. And this is the truth. И това е истината. We can smile. Ние може да се усмихваме. But the hearts are sick. Но сърцата са болни. And God wants to heal the hearts. И Господ иска да изцели сърцата ни. He wants to deliver the people. Той иска да избави неговите хора. Because bound people cannot set the others free. Защото вързани хора не могат да освободят други хора. That's why God wants to build an army. Ето защо Господ иска да изгради армия. That is going to pay the price.
която ще плати цената. And we will say 100% with God and against the devil. И ще кажат хората от тая армия. Ние сме 100% с Бога и сме против дявола. Amen. Amen. God bless you. Господ да ви благослови.